В името на Отца и Сина и Светия Дух. Обични в Господа, братя и сестри, във втората неделя на Великия пост Светата Църква ни събира около две големи духовни теми. От една страна е евангелският разказ за разслабление, когото неговите приятели донесли при Христос, а от друга паметта на свети Григорий Палама, един от великите учители на православната вяра. На пръв поглед тези две теми изглеждат различни, но всъщност между тях има дълбока връзка. В евангелския разказ чуваме как 4 души носят своя болен приятел при Христос. Къщата е препълнена, няма откъде да влязат. Мнозина биха се отказали, казвайки: няма смисъл, няма място, няма да стане. Но тези хора не се отказват. Те се качват на покрива, разкриват го и изпускат болния точно при нозете на Христос. Евангелието казва нещо много важно. Христос, като видя тяхната вяра, се обърна към разслабление и каза: „Чедо, прощават ти се греховете“. Забележете, Господ вижда вярата не само на болния, но и на неговите приятели. Тази обща вяра, тази любов, която не се отказва, става начало на чудото. И още нещо ни изненадва. Христос не започва с изцеление на тялото, а с изцеление на душата. Прощават ти се греховете. Защото най-дълбоката болест на човека не е телесната, а духовната, разкъсаната връзка с Бога. И именно тук се появява връзката и с днешния празник, паметта на свети Григорий Палама. Той е живял през 14 век, време на духовни спорове. Някои мислители тогава твърдели, че Бог е толкова далечен и непостижим, че човек не може истински да има опит от него. Според тях, вярата била преди всичко като философия, идея, интелектуално разсъждение. Свети Григорий обаче свидетелствувал нещо съвсем различно. Той казвал, че Бог не е абстракция и не е философска теория. Бог е жив и човек може реално да участва в неговия живот чрез благодата. Затова свети Григорий говори за нетварната Божия светлина. Същата светлина, която апостолите видяли на планината Тавор при преображението на Христос. Тази светлина не е символ или поетична метафора, а истинско участие на човека в Божията благодат. С други думи, християнството не е просто
система от морални правила, то е среща с живия Бог. И ако се върнем към евангелския разказ, ще видим, че точно това се случва с разслабения човек. Той не просто получава физическо здраве, той среща Христос и тази среща променя целия му живот. Позволете ми тук да дам един прост житейски пример. Понякога в живота виждаме човек, който външно изглежда напълно успешен. Има образование, добра работа, дом, семейство. Но когато говориш с него по-дълго, усещаш нещо друго. Вътрешна умора, тревога, празнота. Нещо в душата му като че ли е парализирано. Преди време един човек сподели нещо много честно. Той каза: отвън животът ми изглежда повреден, но вътре в себе си усещам, че съм изгубил посоката. Това е една съвременна форма на духовна разслабеност. И ние виждаме, че около нас е пълно с такива хора. Човек може да ходи, да работи, да пътува, но вътре в душата си да бъде безсилен. И точно тук разбираме колко е важна ролята на тия четирима приятели от Евангелието. Защото понякога човек сам не може да стигне до Христос. Той като че ли има нужда някой да го донесе в кавички, чрез молитва, чрез разговор, чрез любов, чрез търпение. И това всъщност е образ на църквата. Църквата е мястото, където хората се носят един към друг, към Христос. А Великият пост е особено време за това. Това е време, в което човек спира за малко от обичайния шум на живота, време, в което се връща към тишината, към молитвата, към покаянието. И тук посланието на свети Григорий Палама става особено важно за нас. Той ни напомня, че истинският духовен живот не е просто външна религиозност, не е само спазване на правила и канони. Истинският духовен живот е преобразяване на човешко сърце чрез Божията благодат. Човек може да пости, но ако сърцето му остава затворено, постът остава една обикновена диета. Но когато човек отвори душата си към Бога, тогава дори малката молитва, кратката молитва започва да носи светлина. Затова църквата поставя паметта на свети Григорий Палама точно в Великия пост, за да ни напомни каква е истинската цел на поста. Не просто въздържание, а среща с живия Бог. Брати и сестри, нека през тези свети дни и ние да направим
поне една малка крачка към Христос, чрез молитва, чрез прошка, чрез милост към някой човек до нас, към обич на ближния. И тогава Господ, който видя вярата на онези 4 приятели и изцели разслабления, ще види и нашето желание да се приближим към Него. И Той ще изцели и нашата вътрешна разслабленост, ще даде светлина на ума ни и мир на сърцето ни. Амин.